представиха възможностите за финансиране на бизнеса в Северозапада. Срещата се състоя във Враца, а условията за кандидатстване по плана за възстановяване и по европрограми представи екип на Министерството на иновациите. До момента по плана за възстановяване са кандидатствали над 10 200 компании, като от тях близо 1000 са одобрени по процедурата технологична модернизация, подчерта министър Александър Пулев. Само по линия на нашето министерство сме подкрепили над 2500 малки, средни, микропредприятия във всяка една област в страната. Помогнахме на първите 953 малки и средни предприятия да инвестират в технологична модернизация, да продължават ефективно да си управляват производствата, процесите, да оптимизират начина на работа, за да може в условия на криза да продължават да инвестират в хората си, да създават нови работни места. А по процедурата информационни и комуникационни технологии и киберсигурност са одобрени още 1600 проектни предложения, посочи още министърът на иновациите. Да си внедрят нови системи за управление на онлайн магазини, всякакъв вид ERP системи, да се фокусират върху киберсигурност. Знаете, че това е в духа на времената от изключително важно значение за малкия и средния бизнес, да има една устойчивост и да им вдъхнем тая надежда и това доверие да продължават да развиват бизнесите си, да наемат хора и да създават нови работни места. Пулев допълни още, че само по линия на министерството над 1 милиард лева ще стигнат до малкия и среден бизнес за следващите 6 месеца. В момента имаме отворена процедура за кандидатстване по линия на ПВУ. Може би най-дълго очакваната процедура, тя е свързана с внедряване на субсидирани фотоволтаични инсталации плюс съпътстваща инфраструктура, батерии за локално съхранение на енергия. Кратко казано, тя ще позволи на бизнеса да си намали сметката за ток. Процедурата е отворена от 14 февруари, а срокът за кандидатстване бе удължен на 3 месеца.